намеря X-Factor. Не, аз ще го намеря. Аз ще го намеря. А може би съм го намерил. Сигурно ме познавате. Аз съм човека без име. Сега ще представим първия ни участник. Както виждате, той има много фенове. Печурка! Дами и господа, представяме ви Печурка. Welcome to X Factor Bulgaria. Аз съм Скюр. Аз съм No Name. Ей, ти си ми съседа, че дошъл, какво се прави? Аз съм зеления човек. Така, господин Печурка. Да, Вашия номер е 6815. Нали така? да. Какво ще ни изпълните? Ще изпълня ще изпълня песен на Азис, обичам те. Добре, защо решихте да участвате в X Factor? Дъщеря съм акордеонист, внучка на народна певица и мисля, че има така някакъв талант в мене. Нека колегите кажат нещо, аз викам да го пускаме. Най-дълбоките ми мечти са Да от... го пускаме да пей. Аз не съм голям любител на Каквото Сабе поп-фолка и на фолклора, но аз ще уважа вашето изпълнение. Искате ли битбокс да направя? Ами, може после. Дълбоко в сърцето ми мечта е да бъда на голямата сцена и сега тази мечта ще ми се сбъдне. Да ви чуем. Добре, да започвам. Пускай музиката. Ама аз забравих син и да, и син бях на обичанка. Да. Я вари си го вземи. Абе, зайди. Той ще пуснат режисьорите. Така. Обичам те, искам твоите ръце. Обичам те да милаш моето лице. Обичам те дълбока и аз без теб не мога. Аз помислих си, че всеки правото има пътят си да измине и да бъде щастлив. И така. Толкова. Значи, искам да кажа, че добре пей, но няма дикцията. Вибрацията му не вибрира. Той свърши да пее? Ами, значи аз си слушах цялото изпълнение. Слушам се го ти! Слушам се! Господин или госпожо, аз не съм любител на поп-фолка, но уважавам вашето изпълнение, защото да, има музикален талант, но искам следващия път, на следващия кръг, да представите нещо по-различно. Ако може, но аз ще дам, да. И може да поиграе малко брейк, народни танци. И малко битбокс. Да, Добре, и сега ще направя битбокса. да, нека чуем. Само ще ви помоля да не плюете микрофона, нали, и други участници има. Добре, както искате. Добре, Стоп, значи следващия път искам да играе народни танци, като прави битбокс и пей. Също време. Чак тогава ще дам да. Затова аз съм No Name и давам много. Господин. Чичо Гошо! Чихо е! Ти си ми съсед, бе! Какъв много нейм, бе! Давам, да! Мерси много! И сега да чуем зеления. Аз давам. До. Да, вече ви казах, имаш 3 дата и продължаваш в следващия кръг на X Factor. В Лас Вегас! Отивам и в Лас Вегас! Ига! I give it to you, girl. You give it to me, girl. I give it to you, girl. You give it to me, girl. I give it to you, girl. You give it to me, girl. I give it to you, girl. You give it to me, girl. Got you anything behind the bar. We rolling out tonight just to show you that you're a star. I'm really down for you. Do things others wish they do. Ride a predictable guitar. Hotel suites and caviar. Just tell me, lady, what you want.